За да направим една парцалена кукла по находката от Гарани, ще използваме няколко ленти плат, ширина малко над 5 см и дължина около 30 см. И тук съм си приготвила няколко връвчици за завързване. Започваме да работим отвътре навън. И сега първо ще си оформим централния слой на главата. За да не се виждат разнищените краища на плата, той се прегъва така, че те да останат от вътрешната страна. След което, като се намери центъра, се увива и се закрепва с въженце. Евентуален помощен елемент могат да бъдат кърфици, временно разбира се, които да държат така оформената спирала, за да не мърда. Аз за сега ще си закрепя спиралата само с едно въженце, защото следващия слой ще скрие частта, която минава отгоре. Ето го първия слой, който е основата на главата. Започваме да подготвяме горния слой по същия начин, като се стараем лентите да са с една и съща ширина, за да могат да се виждат всички в крайния резултат. Следващия слой също ще бъде син. Прегъваме, уеднаквяваме по ширина и избираме си една от двете страни, по-представителната, която ще си я нарочим за лицето. И се стараем да остават сравнително равномерни краища отляво и отдясно. До тук ето е лицевата страна, ето е не толкова представителната страна. За по-добро закрепване могат да се използват също така кърфици, игла и конец, с които да зашиваме слоевете, втори чифт ръце. Така слой по слой, докато получим големината, която на нас ни се харесва. Моделът, по който правим нашата кукла, има 8 слоя и последния слой, с който ще завършим, е отново бял. Ето така, нашата кукла е готова. От тук нататък можем, разбира се, да фиксираме допълнително с игла и конец слоевете, за да не се разместват, да подрежем стърчащите кончета и някои по-дълги части, да махнем стърчащи краища. Аз лично смятам да я оставя в цялата й разрошена и леко небрежна прелест. И това е крайният резултат.